Хомеопатията е лечение, през което също преминах за справяне на моите панически атаки. Там бях най-дълго време и се получи нещо много странно. Получих психологична зависимост към шишенцето с гранулите. Изпадах в абсолютна паника, когато те намалееха и имаше опасност да остана без тях. И какво се случи? Че имаше време, в което ме беше повече страх да не би да ми свършат хомеопатичните гранулки, отколкото самата паника атака. Психологичната зависимост беше много силна и утежни доста моето положение. Дойде момент, в който аз осъзнах, че по този начин аз всъщност не се боря с проблема, аз съм си намерила една патерица, от която ме е страх дори да не изгубя. По този начин аз признавам, че проблема е вън от мен, че има наистина някаква опасност и аз се защитавам и се пазя чрез гранулките. Но всъщност няма никаква опасност. И когато тялото разбере, че ти си в пълна безопасност, тогава се намаля и силата на паникатаките. Това може да стане, когато просто спреш да бягаш и изчакаш да видиш какво ще се случи. А то какво се случва? Нищо.